Да, сега с какво продължаваме ние? С курс по социално предприемачество, който стартира за втора поредна година в Стопанския факултет. Обучението е семестриално и безплатно и всеки може да се включи в лекциите. А какво представляват те, разказва Ангелина Грозева. Социалното предприемачество е новоразвиваща се тенденция, която има за цел да съчетае находчивостта на бизнеса с обществената мисия. Един сравнително нов зараждащ се феномен, който променя традиционния бизнес. Идеята е не само да се правят пари и да има печалба, но също така едновременно с това да допринасяме обществото, да го променяме за добро. Себе си вече е променил Велислав чрез първото издание на курса. Миналата година той се запознава с социалното предприемачество и прилага наученото, като разработва бизнеси в интернет. Голяма част от нашите курсове са доста теоретични, в които просто нямаш къде да се изявиш, нямаш възможност да мислиш самостоятелно, доколкото тук реално имаш възможност да бъдеш креативен и да гледаш нещата от една много по-практична гледна точка, което, честно казвам, в университета може би е най-целото нещо, което можеш да получиш. Предлагаме един нов съвременен подход с много бизнес казуси, с гост-лектори. Запознаваме студентите с организации, които всъщност са поставили основите на социалното предприемачество в България. Всеки проблем всъщност е възможност и те, ако го погледнат от тази гледна точка, има много по-голяма вероятност да открият някакъв модел, който да работи за решаването му. Нови решения на стари проблеми. Към това трябва да се стреми социалният предприемач, да бъде човек, който желая не просто да развива бизнес, а менеджер, който да се справя с проблемите на обществото. И да им покажем как всъщност утвърдени бизнес практики могат да помогнат за решаването на наболели социални проблеми в нашето общество и всъщност какво представлява един социален бизнес. Смятам да развивам свой бизнес, като мисля да започна онлайн и смятам, че това би ми дало отново някакви полезни насоки. Ние не им представяме решенията, ние искаме заедно с тях да стигнем до тях. Лектори и курсисти, млади и амбициозни хора с една цел да бъдем успешни на пазара и да се учим на това от ранна детска възраст. Да показваме на децата как да бъдат лидери сред своите връстници, как да се развиват и как реално сами да си карат влака на живота, на някой друг им кажа какво да правят. Социалното предприемачество не е просто менеджерска цел, то търси баланс между икономическите цели и нуждите на обществото и това го прави необходимо за една добре развита нация.